нашата задача не е да се направи нещо на всяка цена, а да се направи по правилния начин и така, че да има абсолютни гаранции за екологията в община Стара Загора. Ако ги нямаме тези гаранции, няма да правим нищо в тази посока и ще търсим други варианти в бъдеще да отговаряме на критериите и това, което закона иска от нас като управление на отпадъците.